И здравейте хора, аз съм Запецент и добре дошли. Значи, както виждате, днеска доста съм поиграл. Значи, направихме пазарчето там, което ви обещах до кралството. Може, че съм си направил, да, и тук е имал толкова много тикви и погледнете какво е имало случайно. Просто исках да видя и вие тъмен дъп и сках, имаме, нали, такова имаме имение вече и какво? Село. Да, село. Има ковачница, има всичко, но не съм влизал в селото и не съм правил нищо, защото не искам да ви загубя. Та, понеже знам, че е тъмно в селата. О, мърдай бе! Глупаци! Почвай да осветяваш и най-малката къща освети. Много е хубаво. Правите тук, бе? Много е хубаво в това село. Уау, какво правят по 10 селянина в къща? Зак, виж. Чак. Знай как да отида от другата страна. Тъмнята. Джубе, минам до зомби и то не ми обръща. Но е такъв. Сега трябва да... Да бе, не ми пипай селото. Значи, аз го намерих. И общо ето сега отговорността е моя да оцелее. Защото, главно, ако аз не го бях намерил, нямаше въобще да се сетиме, нали? Защото понякога ти никога не, да кажем, никога не, нали, не експлорваш, защото те е страх да не се изгубиш. Аз само е така експлорнах и намерих. Сега, селото е изключително рядко, знаеш защо? Дай не отиди при зомбите да спасиш селените, защото е в тъмен дъб. Еми, ай там има някакво. Аз да отида, ти беше при него. И защо не го да. Уби? Така. Къде е сега? Не знам. И ще направя няколко врати. Ето го! Врати. Ще направя няколко врати. Е, защо аз да отида? Сега ми кажи. Защото ти си по-смел. Не знам. Не знам, но си смешлив. Няма значение. Чакай да слагам сега врати, че селото е наистина изключително рядко, защото е в между тъмен дуб. Има и лами даже. Страхотно. Лами. Да, това си твоите. Няма ковачница. Как да няма? Да, на върха ма има. Ми на върха. Това е тест, изпитание. Човек някакво зомби тук му отвори на вратата и той едва се усеща, даже ме видя. И чак, и кога се усети, нямаш идея. Чакай, я, идвам. Абе, идвам. Айде, аз ще се бъде. Какво правиш тук, бе? Чакай, аз идвам. Ето, идвам. Сложих ти блокче сега. Дай да я освети ме свет. Няма чест. Какво? Не. Имаше още една, помня. Чакай май. Май имаше още една. О, ако имаш ли... Да, има! Има, има. Чакай, аз знам. Аз я видях. Като експорвах. Ето! А, какво? Това е върха на ковачница. Да. Тъжна работа. А на там може да има и мен, ако сме големи късметлии. Да. И благодаря за всички, които се абонират за мене. Така много ме подкрепяте. Благодаря, вие сте страхотни. Невероятни. Благодаря. Изплакахте ме направо, но съм без фейскам. Буквално сме. А, да. Добре, ама са... Ай, как се прибих. Добре, и да знаете, няма да обработвам дълго видеата, но ще ги обработвам, ако нали искате. Напишете ми долу в коментарите дали искате. Защото ако искате... Да, трябва да пазим селените, защото проблемът на тъмнодъбовото село е, че е до тъмен дъб. Точно гората, където има най-много мобове. Не само да поверя така да подскачам по дърветата. Не знам, че няма да има имение, ама ако има, хаштаг имение. Те има някакво прасе горкото. Човек сега понеже заваля, а? Трябва... Не, не вали. Е. Сигурно? Да. Вали. Не, не, не вали. Ето. Ето не вали, виж. Виж? Виж? Да. О, и що си надзай кръв? Да, замахам. А, вече да вала. Да, я ти дам. Аз си събирам. Добре. Но ми дай ти. Не, няма ти дам ти вече кръв. Тази... О, и там има бебе лама. Бе, много интересно, просто много ми е странно как има тъмен дъб и селфе толкова рядко. Даже е почти невъзможно. Какво е това тук, бе? Да, сериозно, почти невъзможно да има
Защото точно в ако не знаете, именията са минали в точно тези гори. Е, разгледани захарна тръстика. Най-накрая намери. Ами, добре хора, върнахме се. Значи половината население умря, Дани умря. Всички умряхме просто в суд. Да, аз бях на три кръв. Това е единствено, което имаме гнила плът. Тук сме запушили възможно селените. Има някакви наистина бъгове при тия зомбита. Стараеме се и гледам, нали, да не влизат колкото и ден по-малко селени. Защото просто всичко е фатално. Така че съм спасил колкото мога. Гледай, двамата братя. Прас. Какво мислиш да те стане? Какво? В миналия епизод ме не убивах много скелети, а сега нямам никакви стрели. Аз приемам 14. Как ти виждал стрелите? Да, аз не знам. Че аз имам супер много стрели. Да, добре. Разбрах хората. Що така, много ми е интересно за селото. Проверихме долу, тук има някаква подводна пещера. Ей тук. Дали има укрепление, защото в някои села, ако не знаете, има укрепление, което е най-якото. Нали във всичко. И да, забравих. Знаеш какво ще ни трябва? Чакай. Брадвичка. Айде миличките ми книжки. Добре, даже сега си спестихме много и сега сме готови даже за enchanting table. За жалост, тъкно си как е, сега ще има enchant в enchanting, нали, там горе от топа. Няма нищо. Но, ще сложа в дала в тая лава и ще се получи обсидиан. Та тъжна работа няма. Бебе, кой ме бие? И да знаете, тази книга, която я виждате цял ден, тази си я изобих с въдичката. Да. Но ми е странно само едно хора и то е че винаги във всяко село винаги селените са обрени. С златен шлем и енджаната лопата. И какво? От това. Михи отни, може енджаната лопата да е на златни ръце. Както знам, че са на златни ръце всички. Тук няма ли вода? Добре, отивам до реката. Ими да, това е общото селото. Реката. Добре, значи общото дето, това е селото. За жалост няма такова... Абе, ето. Ме няма значение. Общото дето, това е селото, да знаете. Предлагайте идеи за, нали, нови неща. Нали, които да построя. Аре, идвам. Слъж. Нищо и половина. Може винаги като падна и после ми взима деньги. Добре, дай ми храна, че съм на три бутчета. Добре. Аз ти имам бащанда. Добре, и ще приключим епизода, естествено, както всички си знаете, в крепостта. И сега, кажете тук хубаво ли се е получило. Ето там, значи виждате, нали, че има факли. И господине, искам да си купа едно семе. Колко? Какво? Ами, си бежавото. Това? Да. Ето, три, защото си ми любимец. А ето на вас един подарък. Много благодаря, фотка. Да, много е вкусно, нали? Да. Скоро ще се довърши, просто не ми стига вълната. Сега, аре да влизаме вътре и да приключваме. Да, ето готова е, нали, самата къща. За топа. Не. Може сте ли? Не. Благодаря. Не, вълната, дай ми. До тук ще приключим нашия епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, слушайте бутона и се абонирайте за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така, може да ме последвате в Инстаграма. Вече сме 12 последователя, което изключително много ви благодаря. Може, естествено, да се абонирате за каналите на другите ми приятели,
И може да предложите идея за някоя средновековна постройка. Може да я построим. И в следващия епизод може да вземем тиквите, защото все пак щом са толкова много, естествено, нали? Това ще бъде, хора. Аз бях Зак 579 и довиждане.